И какво става, хора? Добре дошли в моя канал и днес ще играем в Fortnite с едни приятели. Не забравяйте да се умрете и оставите по един лайк. И да започваме. Хора, какво става? Кажи на да влиза в стаята. Аз съм пуснал клипа. Хайде, казвай там. Казах, бе. Кога е? Ама аз ходил в другия ченъл, бе. Какво викаш? Не пак? Ходих в другия ченъл. Това какво каза? Да се абонират хората. Да оставят един лайк. Окей. Ма ти сега почнал ли? Да. Где скачаме? Не знам. Сади. Ай, бат, сами вече там е, тето. Да, съм. Прави да измислим нещо друго място. Че измисля, бе. Аз вече ти го научих на Исус. Ей, аз за ти скачам там. Трябва да си го научил на Езус, не аз скачах където си иска. Ай, гота ми шо една страни, бе. Защото си кривоглед. Аз качваме така. Аз на моята Езус. Аз не и педалам. Тя добре, нали скачаш тук, какво стана? Не исках така да скача днес. Šta ti šta stvar? Абе, кой пуска димки, бе? Ну това кой? Да. Брат. Ма. Добре, имам пищак. Аре, сега дошла, не може да излезеш. Ма кое е? Ай, защо е? Брат. То така никой не скочи, бе. Севдо, Кажи. кога може да стримваш вече, бе, в YouTube? Аз мога, ама не искам. Не, като направиш хляб, нати, защото сега ще баннат. Не мога. Аз съм пускал преди. Ма пак могат да баннат. Как хванат там? Абе, да, глупости не. Ого, един чуляк. Шазир. Опа, Галин. Аз съм с Баленсиаги. Да, бе, да. В играта, бе. Че той има ли, бе? Да, аз си ги взех. Ебан сай, няма. Ама виж, като Баленсиаги са ми. Кой го казва? Никой го казва. Човека с микроволновата. Оле, не дей, бе. Долу един. Само не са надъхвай така, брат. Черния рицар, не ги е, бе. Черния Не знам ли така това да имаш, Антоне. Казвам само аз. А? Ще- Какво викаш? Какво? Нищо, ще чуеш на клипа. Не, аре, кажи. Ще чуеш на клипа. А, добре.
чух нещо. Компютър, ама. Какъв компютър е? Не знам, че само ти. Беше друго, ама не можа да го разбера. Нали чу го, ама не можа да го разбера. То не се разбираше какво да се разбира. Да, аз едно говоря на китайски. Амчи, не се чуваш, бе. Е, твой проблем е. Усили се слушалките. Да. Ще е гръмна от ушите. Нали не се чува. О, чакай. Па. Брат, стига е. Какво е пантера? Отдай ми я на мене, аз си я взема. Ето често е, брат. Ооо! Някой иска ли го е? Да. Кое е? Позвати им пищакис. Дай го, аз със стоител си играя. Но то пантера с май вече го взе. Не, дай го. Ма ти да чуеш добър с него. Той аз съм, ама. Стои съм по-добър с това. Ще да чая да ти го дам, е така. О, една чантичка. Как е добър. Една чанчика набира. Антоне. Виж, Антоне. Опа. Там някой е стрелял, май, или сте ви? Теодоре, я че какво имам? Не май бе. Чакай, че мало е. Ай, къде да отидем, бе? Опа, Чакай, че има 30 коня. то тук няма хора. А някой ми бе патрони за SMG. За пищаки. Чакай, че мало е. Да вече с какво съм. Ударявам, че го. То спаси тя. Мерси, няма да кажеш. Да, няма ли да кажеш мерси, бе? Мерси, бе. Мерсаж. Мъса. Има си галини. Аз съм си го поставил автоматично. И те тук няма жив човек, бе. Еми, не всеки ден е влюбен. Опа, също стреля аз. О, сега идва тъс вода, брат, дете е много гадна. Че ни влезе вътре, бе. Опа. Човек, къде сте, неандерталци? Че. Човек, какво правите там, бе? Ничи, какво да правим там? Че ви сте... Ничи, къде ме е? Къде? Пикаем. Момчета. Как се хаби материал? Не, иди в тази вода, ти отиваш към зона, няма смисъл. Иди. Аз тяло зона тук се бият. Ба, къде се биете, брат? Отиваш към зоната. Добре. Сега ще се затисне и ще ви кажеш. Айде, свалихаш на себе до ти.
Пантера писа панка, а? Дедо, излай, Ще обаче бързо, дедо. За какво? Защото биват силно. О, майко, много съм добър, бе. Не удя. Да, бе, да. Скрил тази канавка е така, брат. Няма да ме видят. И... Добре. Да, всяка е. Този ме видя. Да. Да ги оцелят днеска, или? Те колко са, бе? Качват се за тебе. Убите. Добре, да, той е там надолу. Аз го носна. Да, бе, знам. Къде е този? Нали, чумацът на този. Е, там Антуан идва. Минус 20. Маса е хубава, брат. Трябва да спасим себе, само тям. Споки, че идвам. Ма къде то се си да? Вътре влезе, е тука. Е, там до къщата е някъде. Е тука вътре. Аз се. Опа. Идвам аз при вас. Ти да, бързо, помощ ми трябва. Знам, чумацът на... Бас, сега е този мацът от всякъде. При вас е, внимайте. Убите. Да, Извинявам. бе. Да, бе. И це има някъде. Хора. Трябва другия. Да, бе, знам. Аз. Е, сядам само с хилна с мен. Убите. Право е, пантуира се. Много си добър. И направо. Оп, тука хора. Къде е? Е, тук един долу. Вече не е долу. Минутку. Ще ми съм направил асистенция на някой. На мен е сигурно. Да, защото го нацеп. Да, сега му набих 2 пъти с снайпера. По 60 и нещо. Да, аз го нацепих. Набих му към... И аз 60. Аз му набих с пистолета 7-7. Найди от оръжие. Е, Бият там са. са. Да, е там. Искаш ли да видиш как гътат, брат? Не, На тип, да видиш Ай, дай. как гътат. айде дай. Чакай я. Каза ги видя какво нали. Я си мърхни марка, бе. Ти да, махни си маркера. Мадразно. И че нямам хубав материал. Ами сега. Какво? Ами сега, Ти ги е там. той не... Май ги няма, бе. Защото тук някакъв убиха е сега. Ама. Изкей маза. Ясте. Няма ги, бе. Си извичи ги. Е, че да видя там няма да се отрепва, че ми трябва. Каква? Не, бе, той няма се отрепва. Тук трябва да са в къщи някъде. Че тук трябва да са къде. Ето, Идваме. Бите.
Брат, защо? Той едното поръжие, брат. Кое? Го брат, не искам. Че с... Какво е тук? Нормално. Да, той е много тъп. Опа, човек. Нокнат. Брат, не ти да бягаш така, защото гледаш какво стана, не виждаш. Че паднах. Аз как играя с оръжията. Охо, тук има някакъв музей, ла. Да. Аз ако ги видя ще е хубаво, нали? Нокнат един. Нокнат. О, Бързо. Момчета ви много взимате киловете. то снайпер е много як. Много е хубаво. Вземам го. What? Я Маша, тук и един бих ще учим да дадете. Ама аз бих. Да. Но и аз пих. Някой има ли меткит? Да. Не дай. Колко кила сте? Два. 8. Аз съм 6. То сега нещо... Нямаме много килови. Уж провървя. Другите игри правим по 20-30 кила. Имаме между другото още трима срещу нас. Аз... Да, сме 3 в 3. И бах ти голямата зона, брат, къде ще ги намерим? Да, ни... Аз седем. Работнаха. Добре, ето сме срещу 4 Едно своё. Антуан Таман да каже къде ще ги търсим. Там са. Че там някакъв мина, брат. Патрони за снайпер има някакво. Между другото, те не са 4. Те са бият там. Те са 8, брат. Как станаха 8 от 6, бе, 7? Ама да, ама виж. Ама те са ребутнаха, ама и на всичкото отгоре те са отбор. В смисъл, те са 2 отбора. Защото те са биеха до сега. Охо. Някой има ли снайпер, бе? Две те са, да имам. Добре. Има сайт. Иди ми така. Добре. Ще го запомня. Убити един. Скачем. Скачем на виждате. Убити един е. Втори убит. Оттрапаме. Друг убит. Пантера, може да ме ребутиш, бе, брат. Тук има трап, чакай, те да не влизай. Нямаме спомня. Ама тут не е моя трап. Ама... Вече го няма. Може да ме ребутиче. Да, бе. Чакай, тето. То малко няма смисъл, да има. Нищо е. Да има, бе. Охо, ще снайпнат. Тето, ама! Къде са? Отгоре на покрива. На къща. Той един де. То иди дама. Моли. Един. Ама направо ще ни скъса, брат. Надявай се. Брат. Брат, то се е прина... Не, бе, дай го метките. Трап ще заложа, трап. Аха. Той сега ще влезе при нас. Чупи го. Глава. Видя го къде е. Дай пантерас. Браво е. Ама нещо... Иши. Е 6.
Аз го заобикалям. Сплитнете го. И ще правя. Какво страшно долу е пантерас? Той е сега- сам са сплитнатост. Не, аз го сплитвам. Охо, Айде! фейкил. То с няма ли падне долу? Или? Той долу вече, бе. А, ти ли раз? Горе. Тук вече се качва. И пантерас. Минус 30. Дай! То се много слаб, бе. Убит. Браво, бе. Бати, може да намира танца. Браво, момчето. Браво, бе. Сега шата ребутна, ама толкова ма слайпна, брат. Бати, ходи. Лош. Да, лови, лови. Днеска трябва да направим 30 коронки. Чуваш ли? Добре. Ай, аз ще дам на брат ми. Да цъка. Ай. Ай.